Здравейте! Тази вечер ще говорим за ината. Темата е формулирана за детският инат, но нека да я разгледаме и да видим дали това е феномен присъщ само на децата. Инатът се определя като твърдоглавие или безсмислено упорство. Дали наистина винаги е безсмислено упорството при децата? Ако се замислим за момент, в народните умотворения, такива каквито са приказките, това е една често срещана тема за ината. И като носител на този феномен, най-вече се среща едно безобидно, добродушно, търпеливо, животно, работливо дори, такова каквото е магарето. В какви ситуации обаче най-често магарето проявява инат? Това са ситуации, в които то е натоварено толкова много, че не може повече да понесе и единствено чрез инатливото си поведение може да покаже на своя стопанин своето затруднение или пък в ситуации, когато то се страхува. Имаме и такава поговорка, запънало се като магаре на мост. Защо тогава се запъва магарето? Изследванията показват, че то се страхува понякога от бушуващата течаща вода, и никаква сила на земята не е способна да го накара да направи и крачка напред. Нито заплахите, нито боя, нито заканите от страна на неговия стопанин. И какво се случва всъщност? Волята на стопанина се среща и противопоставя с волята на магаренцето. Тогава обаче се случва така, че става надмощие, една борба на воли. И да видим какво става в домашни условия тогава, когато волята на детето се срещне с и противопостави на волята на родителя. Когато е новородено или прекалено малко, детето почти няма собствена воля, то реагира само на стимулите на средата най-вече. То плаче, когато е гладно, когато му е студено, когато е мокро или нещо го боли, или някакви други неблагополучия му се случват, и свиква с ситуацията, че веднага някой отстранява неблагоприятния стимул за него. В развитието си обаче идва момент, когато детето започва да развива своето аз-съзнание. Започва да опознава света, започва да го манипулира, иска да експериментира с предметите наоколо и разбира се с волята на околните, близките, тези, които се грижат за него и са около него ежедневно. За детето това е проява на свобода. Да може свободно да се изразява, да опитва и да намира границите на своята личност, на своята свобода. Ако изискваме от едно дете на около 2-3 годишна възраст да стои на едно място, да изпълнява нарежданията на родителя, да е тихо, спокойно, това би било прекалено изискване или прекалено много изисквания за дете на неговата възраст, което наистина има нужда да види нещата, да ги пипне, да ги усети, да ги помирише, да поиграе с тях. Играта е най-естественото състояние за едно дете, през което то опознава околния свят и разбира се, експериментира с границите собствените и тези на родителя, които постави. И затова неведнъж сме говорили, че поставянето на граници, определянето на правилата е нещо, което е много важно. Предварително е добре родителя да е подготвен за това какво може и какво не може. И да обясни по възможност на детето. Това са правилата. Така се прави. Когато детето обаче попита защо това е така, ние трябва да имаме подготвен, готов отговор на език, разбираем за детето. Много често неподготвеният родител отговаря защото аз така казах или защото аз така искам. И тук създаваме една ситуация за сблъсък на волите.
където детето се чувства пренебрегнато, може да се почувства унизено, може да поиска да се наложи само заради идеята да отстоява собствената си свобода. За да не се поставя детето в такава ситуация, добре е да имаме отговор, който обаче не е прекалено дълъг и абстрактен. Като например, защо трябва да сменим дрешките, когато детето е изпотено? Ами защото имаме още едни дрешки, тези вече са мръсни, студено е с тях, новите са топли, приятни и до там. Може да измисли всеки родител, разбира се, неща, които неговото дете би приело и са важни и валидни за собственото му дете. Най-точно и най-ясният пример, това е примера с горещата печка. Много родители оставят децата сами да определят границите, като пипнат веднъж горещия релта и те вече знаят защо не трябва да се пипа печката. Когато обаче става въпрос за наистина за живото застрашаващи ситуации и случки, тогава родителя не може да остави детето само да експериментира, да скочи във водата, например, за да разбере защо не се прави по този начин или да скочи от много високо място. Тогава е нужно да се намери подходящ пример, чрез който да се обясни на детето. Това може да бъде филмче, което двамата гледат заедно, или може да бъде някаква друга случка от техния живот, когато детето не е завършвало много добре за детето. Но важно е тя да не бъде, обяснението да не бъде дълго, да не бъде много обяснително. И в същото време е важно на детето да се показва, че родителя е този, който определя границите. Това не е много често, това не бива да бъде формулирано като молба. Например, моля те, не дай да правиш това, защото аз ще бъда много тъжна. В този случай се делегира отговорност на детето и се реагира сякаш той е този, този субект, който определя границите. Труден е баланса между това да бъдем, да запазим авторитета си и между това да останем приятели и така хора, които се договарят със своето дете. Това е добре да се случва в ситуации, които не са толкова важни, които имаме достатъчно време, за да можем да привлечем детето на наша страна. То да стане съюзник, да се почувства отговорно за това, че може да помогне и може да съдейства. Разбира се, че както наказанията, така и поощренията могат да изиграят една добра роля. Наказанията е нужно да са съобразени с възрастта на детето, тъй като за малките деца не са оправдани големи наказания и те могат да го приемат като голям товар. Голямото наказание може да изиграе по-лоша роля. Разбира се, че физическото наказание може да бъде още по-вредно и затова всеки родител избира формата, от която налага някаква санкция на своето дете. Това може да бъде некупеният сладолет или любим предмет или любим сладкиш на детето, нали, което се случва всеки път. Разбира се, не е нужно да го лишаваме от здравословна храна поради това. Може да бъде да остане за една, две, три минути във ъгъла. Но когато детето е много притеснено, много емоционално, когато усетим, че то не може само да контролира своите чувства, не е добра идея да го отпращаме в другата стая. Това за детето изглежда сякаш аз не мога да те понеса и не мога да се справя с теб.
Разбира се, че има ситуации, в които гнева е толкова голям, детето рита, хапе, удря и тогава то трябва да бъде обезопасено и родителят е добре да се погрижи за тази безопасност на детето. В такива ситуации много често децата не чуват какво им се говори. И затова единственото, което може да се направи, е родителят да запази спокойствие, да остане покрай детето, или пък ако ситуацията е доста тежка, да го прегърне здраво, така че то да не може да нарани себе си и околните. Ако детето стане агресивно, това не бива да се позволява. Агресивност спрямо родителите, близките си, спрямо другите деца, нали, или да прояви автоагресия. Много често децата по този начин се опитват да наложат собствената си воля, защото знаят, че родителя не може да издържи на подобна ситуация, в която детето се наранява. И това е точно така. Значи, когато детето е под силна агресия или силна емоция, това, което е добре да се направи, пример, ако той иска да удря главата си в стената, да се сложи някакъв предмет, като възглавница, който той да удря стената, която няма да бъде опасно за него. И когато детето се успокои, тогава с него може да се говори и да му се предложат алтернативни начини за изразяване на своите чувства. В момент на афект то няма да чуе, то не може да разбере това, което искаме от него. И ако родителят иска непременно и на всяка цена да се случи неговата воля, то е възможно да се стигне до много по-трудни ситуации. Но когато, например, искаме детето да се преоблече, пък то не се и нати, защото играта още не е свършила, и може да приложим метода на контролираното отстъпване. Значи, хем да контролираме, което означава да наложим някаква граница, като например, добре, хайде още 5 минути тогава, нали, и да определим кога свършват 5-те минути, или да договорим с детето, искаш ли след 5 минути това да се случи, оставям ти тук блузката, или аз съм тук с дрешката, или пък да му предложиме нещо друго да облече, например. Което сменя фокуса и детето може да го приеме. Много често родителите практикуват отвличане на вниманието на детето, насочването му към някакво друго занимание временно. Истината е, че може самия родител да пренасочи за кратко време своето внимание. Или ако не може да се справи със собствената си емоция, да излезе за кратко, когато има и друг човек, разбира се, при детето, и когато се успокои, да се върне, за да може да разговаря със своето дете. Хубаво е, когато имаме договорка и детето знае кое е правилно и кое не, родителят да бъде последователен в уговорките. Когато отказва, е важно винаги да казва на детето си: аз те обичам, но знаеш, че това не се прави по този начин. Или аз те обичам, но знаеш, че такива са правилата. Естествено, че не бива да се злоупотребява с забраните, защото колкото повече забрани има, толкова по-възможно е детето да се почувства както магаренцето в приказката, претоварено, и да откаже да прави каквото и да е било в настоящия момент. Или ефектът да бъде съвсем обратен. Колкото повече забрани, толкова по-инатливо дете. А не бива да забравяме, че децата растат и се развиват, и както се развиват положителните качества, които те притежават, научават и притежават, така се развиват и тези, които не са толкова положителни и им носят вреда за в бъдеще,
като едно инатливо поведение. Това, което е добре да знаем, че инатът не винаги е отрицателен феномен. Защото като инатлив може да бъде определен и човек, който е достатъчно упорит. Много често се поставя знак за равенство между инат и упорство. И пораствайки един инатлив човек, когато детето е на малко по-голяма възраст, вече може да се опитаме да преформулираме неговия инат като упорство тогава, когато то не се отказва да продължи и опитва. И опитва, и опитва, докато се получат нещата. Това разбира се, че за една малко по-късна възраст, може би за периода след 6-7 година на детето, за 2-3 годишните деца това не би могло да ни свърши работа, разбира се. Това, което върши работа за децата на тази възраст, е на първо място, ако е възможно, родителят да остане спокоен. Но от друга страна пък, понякога, когато децата проявяват своя инат на обществени места, а те много обичат да го правят това, защото разбират, че създават още по-голямо притеснение и по-голям конфуз за своите родители. И много често родителите отстъпват под погледите на околните, отстъпват на децата. Но е добре да знаем, че ако само веднъж го направим или и детето не му е дадено обяснение, че това е изключение, то се научава, че това е начинът да постига нещата. И ако на обществено място се случи, понякога наистина е възможно нервите на родителя да не могат да издържат. Възможно е да имаме определен час в този момент и да бързаме. Възможно е да има други обстоятелства, които да ни притискат. И тогава понякога родителят повишава глас, идва му да напляска детето. Но при всички положения не се обвинявайте, ако това ви се случи, да се скарате на детето. По-добрият начин е да го хванете твърдо за ръка, да го изведете навън и тогава да му обясните защо едно или друго нещо няма да се случи наистина. Но чувството за вина, което родителя изпитва, много често е пролуката, през която децата се промъкват, за да утвърждават своята воля и за да манипулират родителите. И те не го правят, защото са лоши по природа, а те го правят, защото експериментират със света. Така както много често и възрастните правим. И ние, като възрастни, въпреки това, че сме се научили в много голяма степен да управляваме своята агресия, своите пориви, много често проявяваме инат. Хубаво е да се опитаме обаче спрямо децата да не го правим. Защото те са тези, които нямат опита, нямат ресурсите, нямат възможностите сами да се справят. Те могат да твърдят, че искат да са самостоятелни. Те искат обаче да уважим тяхното его, да уважим техните възможности. Самите те знаят обаче, че без възрастните биха били безпомощни. И понякога сме свидетели на това, как деца, които се тръскат на земята, изостават от родителите, ако родителят тръгне, детето много често не остава само. То върви по-малко. Тогава, когато родителят не го вижда. В момент, в който родителят се обърне, детето отново започва да проявява така целият набор от реакции. Нали, някои деца се въргалят по земята, други се тръшкат, трети се самонараняват. Опасно би било, ако децата започнат в такъв момент да проявяват непредпазливост, като това да минават през улицата и други подобни.
Така че още преди да излязат родителите и децата, хубаво е, ако се знае, че детето има тази склонност, много ясно да му се каже какво е позволено и какво не. И какви биха били последиците от това негово поведение. И винаги всичко, което заявяваме на своето дете и всички забрани, е добре да бъдат съпроводени. Знаеш, че те обичам. Знаеш, че съм загрижен за теб. Знаеш, че искам всичко да е наред. И точно за това не искам да тичаш пред колите. Ако това се случи, и даваме разяснение. Отново ще спомена, че е добре да има нагледност тогава, когато обясняваме на децата последствията. Като, например, тази възраст подходящи са съответно различни ролеви игри. Да играем с децата, да поемаме ние различни роли и да им даваме съответно възможност те да играят ролята на възрастните, които се справят в една или в друга ситуация. Когато има някакъв проблем, би било полезно децата да бъдат уведомени по подходящ начин, че има такъв проблем и да бъдат привлечени за съюзници или хора, които дават предложения за разрешаването на проблема. Разбира се, когато има много възможности, децата не могат да направят избор и тогава е добре възможностите да се зададат от родителите. Като могат да бъдат 2, максимум 3, но когато дадем такава възможност на децата да избират, например, храна, какво предпочиташ, кремче или тортичка, например, за десерт, детето вече не се замисля дали иска десерт или не, ако обича сладки неща, разбира се, а мисълта му започва да тече между едната и другата възможност. Като, например, коя приказка да прочетем днес за Снежанка или за Пепеляшка. Тогава детето има възможност също да избира и се създава впечатление, че изборът е негов. Това помага за утвърждаване на неговото его, за развиване на свободната му воля и това му дава възможност да се чувства сигурно и прието. Хубаво е предложенията на детето, които то дава, не веднага да бъдат отхвърлени, а да се замисли родителя дали може да бъде прието едно или друго предложение и да му се обясни, ако предложението няма как този път да се случи. Но хубаво е понякога наистина да се правят и компромиси, така че детето да се чувства и то като субект, чието решения са важни и биват приети от възрастните. Това помага за развитието наистина на неговата идея за творческо начало и за това то да се чувства по-свободно, да се изразява по-добре, да не се страхува от това да изразява чувствата си. Затова помага и насърчаването още от малко, което могат да направят родителите. Когато детето изразява чувствата си, то трябва да знае, че това е възможно и това е нормално. Хубаво обаче да се предложат различни алтернативи от родителите, как това да се случва по начин, който е безопасен. Като, например, когато детето е ядосано или не е съгласно с нещо, то може на определени места да вика, може да тропа с кръче, може да удря, например, с ръчичка по някакво столче, мекичко столче или мекичката табуретка, която му се предлага.
но няма право да удря околните, няма право да наранява себе си. Нали? Хубаво е това децата да го знаят. Да има няколко правила, като начало малко на брой, 2-3, които са много важни и които се повтарят ежедневно почти. Така че за децата тези неща да бъдат, да израснат с тях, да бъдат правилните неща, които трябва да се случват. Хубаво е също така да се знае от децата, че понякога правилата в къщи са различни от правилата в детското заведение, правилата в яслата или в детската градина. Или правилата в различните места, които посещават. Например, в къщи те знаят какви са правилата. В детския кът има други правила. В дома на приятелчето му може да има други правила. И това е добре възрастните да имат търпение и да могат да повтарят частичко наистина заедно с децата. Много добре е да се гледат заедно различни филмчета, които след това ситуации или сценки от тези филмчета да бъдат използвани от родителите по такъв начин, че децата да могат да придобият нагледна представа за това, което родителите обясняват. И нека наистина още веднъж да не се плашим като възрастни от детския инат. Все повече изследвания в областта на детското развитие показват, че това е нормална фаза. В нашето съвремие, когато децата са претоварени от различни стимули на околната среда, които частично натоварват нервната им система, те съответно имат нужда и от повече възможности да разтоварват нервната си система. Всяко дете е индивидуално и уникално, и всяко дете, родителите му, собствените му родители познават най-добре. Така че могат да измислят или да помислят за неща, които работят при собственото им дете. Естествено, че съвети могат да им дадат близки, роднини, познати, как са подействали нещата при техните деца. Но за всяко дете методите и подходът могат да бъдат различни и да работят различни стимули при децата. Така че, ако родителите искат да бъдат уважавани и техният авторитет да бъде признат, то много е важно те да уважават децата и да признават техния авторитет, без да ги оставят самите деца да определят винаги границите и да вземат решение. Недопустимо е, например, едно дете да бъде питано за това дали иска родителите да се разделят или не, както понякога се случва в практиката. Недопустимо е за това решението да бъде оставено в негови ръце. Недопустимо е това детето да бъде питано разрешава ли то мама да отиде в командировка, защото ако това се налага, мама ще отиде наистина и ако детето е попитано по този начин, то ще бъде нещастно от факта, че неговото мнение не е взето предвид. Когато се налага това нещо да се случи, детето трябва да бъде подготвено предварително за нещата, които знаем, че могат да бъдат различни от ситуациите, с които детето е свикнало, е добре да ги подготвяме предварително. От една страна да им говорим за това частичко, което предстои. От друга страна, отново любимите ролеви игри, които могат да се разиграват и то през любимите играчки на децата. Повечето от децата имат любима играчка, с която малко или повече се идентифицират. Значи тя може да бъде в
вкарана като участник в различни ситуации, които се очаква детето да попадне и да се срещне с тях и да дадем някакви възможности за справяне през този герой, как той се справя в една или в друга ситуация. Или пък отново през приказките, през детските филмчета, които децата гледат, ако се срещнем с подобна ситуация, добре е да отбележим пред детето, че ето, както мама Мецана ходи в гората да събира медец, това е нейната работа, така и на мама и предстои да тръгне на работа, така както Мечо посещава горската детска градина, така и на малкото дете предстои да започне да посещава градината, нали, където ще се събират много деца. И подходящи примери от околната среда винаги могат да бъдат измислени. И ако детето се противопоставя, то понякога има нужда да се срещне с това, да се срещне с волята на родителя си, да се срещне с ограниченията. Понякога ограниченията са гарант за сигурност за детето, че някой се грижи за неговата безопасност. Това създава чувство за спокойствие, колкото и на пръв поглед да не изглежда така. Понякога обаче можем да направим нещо заедно с детето, нещо, което не искаме то да направи, да направим нещо заедно с детето, за да му покажем как се действа в определена ситуация. Например, ако е студено навън и то не иска да сложи шапката си, то ние може да свалим нашата шапка, кажем, добре, значи хайде да опитаме да бъде и мама без шапка, след което да каже, много е студено, мама ще си сложи шапката и заедно ще си ги сложим шапчетите да не изтива главичката. Това, разбира се, е само един пример, който така показва или който насочва вниманието към това, че децата имитират често поведението на родителите си. И ако ние правим нещата понякога заедно с тях, така както искаме да бъдат направени, то те по-лесно приемат нашата воля и се съобразяват с нея и нашите изисквания, разбира се. И не се сърдете на 2-годишното си дете, ако не си подрежда винаги играчките. Имайте търпение. То ще се научи. Търпението е феномена, който помага да се преодоляват и натливите поведения. Благодаря ви за вниманието. Оставям ви в ръцете на вашите и натливи любимци. Хубава вечер от мен. Ако има въпроси, които тази лекция е породила във вас, то можете да ги зададете писменно и ще получите отговор на тях. Хубава вечер!